Здравейте хора, аз съм Shadow Snake и това е третия епизод. На кое? Опа. Как на кое? На кое? Познай на кое де? Отива, който само да се... Чакай се, влезем в това. Влезем в супа в гарото. Не, бъзгам се. Не, бъзгам се. Влезам, Да се върнем на темата. Играем... Познай какво графит. Какво играем? Бомба, Френ. Влизам в турнамент. В турнамент ще играм. Турнамент. Виж, първо място ти било. Аз се обърках. Първо място. Чакай. Играем Team Battle. Чакай се. Ще играем Team Battle. И на графита му бъгна играта. Не ми бъгнала, просто иска такова с логин. Влез. Малко искаш. Влезе на... Чакаме графит. Да. Чакаме още графита. Чакаме графита. Баунс. Team Battle влязох. Аз не Влизам. играл този три. Този път не играл тренинг. Мога да правим с него. Той не може. Тренинг. Тренинг трябва. Така. Тук пред нас на телевизора виждаме най-мазия гей. Това е Justin Bieber. ремач. Виждаме ли се? Не. И ако почне. Може ли да почне тази шибана нещастна игра? Но малко пари имаш, бе. Ама аз... Гол... Ние не Аз сме вече- заедно. For Team Player 1. Чакай. Почна. Бас ти. Аз чакам 3 играчи. Ти 2. Не, виж кой влезе. Ади не, оня за някакъв скъп Той беше. за нещо. Да, за нещо. Китайца и... Добре, брат. Добре. Ще идеш? Добре, ама не мога. Не мога да изляза. Добре. Не мога. What? Това е... Нещо грешка ли стана? Какво Ти му стана? на бомбата. Аз му пуснах. Бъгнати. Не сте да умрете. Я ще умра. Защо? Защо не умра? Не знам. Те бих. Излизам от... Чай, да излизам и аз. Да. Искам да изляза. Влиза в турнамент, така, Team Battle, тренинг. Тренинг мод. Някой ми праща сърчица, мерси на тебе. Начинето и... Ти играеш ли? Пуснала вече. Не. Аз искам ремач. И почна ли сте? Не. Не знам какво чакаме. Но чакаме нещо. Вот дето, нека да бъде добро. Нашите гем коктейли там станаха на... Този го заклещи. Ес, умря. Бъгнем зарядното. Не ги бихме. Аз съм умирал. Зарядното бъгне май. Изключи го направо. Бихме ги. Ти двамата умряха, ние двамата не сме умирали. Аз ще излизам, почвам да трябва. Не бъгнем напред. Не. Настрани. Този контрол е малко труден, че... Минало удобен контрол на тебе. Не. Брат, той беше... И то съм. Това аз няма да играя бат. Ще спра за малко. И продължаваме. Айде да играем в мултиплеерно и... Да, в Friends. Дете всеки за себе си. Да, в Friends. Бързо в сил таба.
Намери ли го? Баталка. Не стана. Ето тук. Абе. Рум. Бързо. Графит. Графит. Какво графит, бе, брат? Тук ми издат някакви функции. Каю. Има някакъв. Бързо, като са двама. След малко няма да има. Да, не... Продължаваме. Уау, има. Каю. Уау. Каю го заека. Има двама и той за двама. Ето тук има Мон. Мон. Напред бе. Мон 101. 111. Ма не може. Проф, не може. Ето тук има носе. Но си. Но той за двама. А не, тук виж Оман. Ето, давай. Файле таки. Влез, тук. Чакай сега. Чакаме. Ари в начало. Тук начни. Две. Стане на 2. Начни го бързо. Признаваш ли си? Не знам, зарежда. Излез. Не. Трябваше да. Но те трябва да начни. 1, 2. Чакай. Не трябва да лепваш веднага. 3, 2, 1. Ето, графита БГ китайца. Да, видях. Обработих се. Гейм нещо си да лефт. Чакай, аз трябва... виж тук. Тук бързо. Къде? Я потар. Ето и Рум 834. Добре. И до него Мексико. Айде! Рум 834. Влезли? Да, там са. Тая си графита, господа. Така. Няма тренинг. Чакай. Да. Чакаме. И сега ще го спокойно. Тръгна. Гейм. Файли от да Джонги. Надо да изляза. Тук Рум 670. Има Рум 392. Тук намерих две. Как? Мон 111 бързо. Мон, ето ли? Да. Не влезе. Маска. Не става нещо. Излез. Тук Тук има едно. Бързо виж. Каквото... ето го, давай. Ето тук. Тук до другото. Point Vim. Point Vim. Пойде Vim ли какво е? Видя го. Не. Има само едно. Виж, Уере Бомбър. Бомбет. Не виж. Ето и нещо мени нас. Бързо. Да, бърът нещо. Да. Късно. Аз влязох. Там ли си? Да, сега влизам. Виж, Фико Феро бързо. Аз какво? Виж, влизаш. Тук направо влизаме. Долу. Едно, да. Две, айде. Често. Графита и още двама. Я влез бързо. Пуснаме, че там ли си? Не. Сега ли съм тук? Бързо. Аз лявам. Да, влизай тук. Ето. Да, пак ще налепне. Не усещам, пак ще налепне. Но за какво налепва? Не, брат, вече стана 10-та минута и още не сме играли. Сега да спрем. Така. Да, продължаваме се. Като не стигнеш, ще направим четвърти. Не, ще се направи нов тречка трябва. Ще се направим четвърти. Май почнахме. Да, весело. Waiting for play 1. Един играч не трябва днес. Само един. Представи си да бъдем отборите. Ти и още някой срещу мене. Тата се появи май. Ахо! Чакам един. Графита БГ. Каквото знаме. Кой знаме? Някакво Б пише. Good game. Б, бе. Не знам нещо, че Б. Четирима ли сме? Ние двамата сме. Идвай. Идвай при мене. Тръгвай така ги чакаме. Ето един е умря моя. Не моя. Един чеф. Ето да го притиснем. Он е почти умря. Победихме. Браво. Супер. Да, Ще ги мачкаме тук. сега аз сме пак съм. Да, ама ще знам. Мачка. 32 пъти. На мен 32 ми даде. Как съм ятна?
Този път съм с... О, твоя умря. Абе, айде, двама ще възпитам. Мечтай си. О, да си има ледени бомби. Видях. Аз вече мога по 2 бомби да фърлям даже. Давай, гръмни. Аре, бе. Аре, бега. Еса! Как ще умра, не трябваше да изам. Така, водим... Мой отбор водите сега. Ама брат, то при мен никой не игра. Сега ти ще бъдеш с плеерите си. Да. Много гадно. Той умра. Пак аз съм с ним. О, сега ще пръсък. Охо, тит. А, не, няма, фак. Не, аз умрях. Ами... Брат, то няма смисъл аз да играя, аз направо съм махам, за да играя сам. Не, Инди. Го... Така трябва, я ще бъда... Welcome to Bomber Frame. Я ще бъда с него, какво мислиш? Ето. Аз съм с тебе. Човече, тук чата ни са. Заедно сме, давай. Да го притиснем този. Давай, аз съм от тази страна, ти от тази. Умрях. Много рано тръгнах. Нищо ще се справиш сам. Аз искам да го забавя. Абе, дос как? Нищо, бягаш. Спасявай се. Тит. Заеби. Трябваше да там да отидеш. Ама как да отида при ти така толкова трова е бъдан? Аз ще бъда на второ място. Аз на трето. Това много Аз гадно. нямам победи. Аз Не съм... играй. О, аз съм с... Сам съм. Не. Да. Аз съм. Да, сам съм. Нищо. О, не, дух. Нищо. Ще ми бъде втората загуба. Вече му пускам по трибуна. Бягай да се атка. О, този път. Брат. Факт, аз не ме затисна. То се затисна сам. И двамата умряхме. Ти остана. Ти не си умрял. Умрях. Ти е ли? Да, тя ме гръмна. Не казва, че си умрял. Yes. Победих. О, са, аз си тос пак. Ако има още битките. Има. One player ни трябва. Един играч. То са маха. Ти си сам. И ти? Не, аз съм Сони. Ага. Самуил. Умря. Точно. И той ли? И двамата умряха. Едно в едно ли? Умрях. Не знам, видях как Брат, то ти много набутано. как се набута съм. То нямаше никакъв шанс. Оня ще бъде на първо място. Кой? Аз или ти ще бъде на второ. Сега ние двамата са бим за второ място. Опаля. Какво да направим нещо? Yes. Добре, това ми харесва. Не. Аз умрях. Си на второ място. Не си. Умрях. Не си промени. Показа, че не си. Гледай. Аз кога умрях? Че сам изписа, че съм умрял. О, нов матч. Да. Аз тъпих. Ти умря. Аз не съм почнал, не мога да умра. Знам. Да се игра запъгнал се. Сега се бе. Матч финиш. На мен ти не изписва. Ама аз имам 4 купи. И ти 4. Просто си има 2, 4, 5. И хора, това ще бъде от нас. Видяхте каква е бъгана Да. и до скоро. Това от мен, така че чао.